Мазна, на грани главата е празна. Здравейте, мили мои същества! Днес баба Гърнушка е решила да ни наложи строг ред, защото и изярох развалената диня и... Чакайте! Та толкова си е повярвала, че си закачила нови картини. Яма да ти сваля самочувствието. Мале, каква си грозна! Как може така да се обезобразиш, ма? И същата тъпанарка. Поне си сменила роклята. Обаче тая бухалка никога не я пускаш. Така си се родила, май така ще умреш. И сега, каквото ста? Пред тебе съм и ти, какво? Нищо. Тая къща от затвор се е превърнала в по-голям затвор и тази закачила навсякъде картини, чакали да ги събаряме, че заслужават да са в букука. Тая картина тук да съборим. Гледайте. Пълна мизерия. Какъв е този надпис полис? Каква полиция, бе? Ти трябва да се арестувана. Тебе Алиекспрес са взели от Столипиново и са те закарали при мен в тая свинщина. Не. Аз отказвам. Чао.